Така. Само ви моля за тишина, защото тези думи трябва да достигнат до нашия автор с силата на акцента, който ще вложа във всяка дума. Дами и господа, имам удоволствието да се призная, аз това ще казах, колко съм развълнувана и приятно днес. Изпитвам радост, че се докосвам до тази книга, написана от нашия съклубник Стоян Симеонов, водителя, ветеран. Мемуарните книги са по-различен литературен вид. Те имат определена специфика на възприемане и специфика на въздействие. Изискват по-различен анализ и оценка. Ще се опитам тук и сега да изложа моите размишления по книгата. Два пъти много задълбочено я прочетох, за да добия още повече яснота за живота и делото на Стоян Симеонов, още повече да го опознае като личност. В книгата му има удивителни откровения и истини, присъщи за един зрял и мъдър човек, който приема своя живот като част от неговата съдба. Каква енергичност на духа притежава нашия съгражданин, моят земляк, значима личност, носител на духовни ценности, с богата сетивност, да възприема света, новото време и с философския си светоглед, с високата си образованост и интелигентност, култура и професионализъм, да работи, да твори, да сътвори този труд, тази книга, която е пред нас. Затова приех книгата като книгата е един необикновен живот, като сериозен опит за изповед, като добър урок от човеколюбие, трудолюбие и хуманност. По-нататък тук е едно лирично откровение от моя страна, едно допълнение. Тук казвам не само съклубник, но и земляк. Ами да, земляк, защото от моето село до неговото село Драгоданово има километър и половина разстояние. Така, когато завърших института, бях 3 години на разпределение в тяхното село. Познавам неговите съседи, приятели, родини. Така че той пък избра за съпруга Какаганка, тя пък е от нашето село и се съседски, родински връзки, посватвали ли и т.н. Затова аз казвам, че много съм сраснала с тяхното семейство, по това, че сме земляци и почти роднини. По-нататък ще стане ясно. Сега, когато говорим за личност и той ще разкрия тая личност по-нататък, искам да кажа, че някои хора стигат на селото с по-други очи, с по-други разсъждения. Но селото Драгоданово е дало отпечатък за неговото развитие още от ранно време. Трябва да ви кажа, че малко са селата, които имат тая духовна слава. Още в 1830 година има килийно училище в Драгоданово. Това килийно училище е завършил Константин Марангосов, който е известна личност и политическа, и отдадена на образованието и т.н. Той е завършил това килийно училище в Драгоданово. После става така, че отива в Ямбол, осиновен от ямболски жител, и там попада в училището на Добри Чинтулов, този човек. Така че после Добри Чинтулов само 3 години е в Ямбол, Марангозов,
посещава Сливен многократно, Драгоданския Маренгоз, многократно се среща с Добриченцово и черпи опит и методики за образованието и се отдава на тази кариера много сериозно. Това е Драгодан. После Драгодан. Защо са смели хората? Ами защото има 4 хайдучи, начело с Цоня войвода, Брадатия. И още 3 такива войводи, които са били подвижници на четата на Панайот Хитов. Панайот Хитов е ходил 3 пъти или 4 пъти в Драгоданово. Гордел се с тяхните войводи, защото 2 от тях, този Цоня и Таню, стават войводи. От хайдути войводи. И особено там за едно лято 24 кържали е убил. Много смел човек. Тези факти ги вмъквам да разберете какъв дух носи това Драгодан. Въпреки че сме на разстояние, Блатец няма войводи, но там има. Другото, което е за отбелязване, че читалището 1928 година е открито от учител от Сливен, който е бил учител в Драгодан. Читалище, но с двата дейност. След 4 години ще върши 100 години читалище. Но там, след откриването на читалището, започва театрална дейност. Ама изнасят театри, за Чавдар войвода, за Хъшови. Хъшови са представени 1929 година. Хъшови. Смятайте, театрална дейност е развивала в това читалище. От това читалище има, от това село има поне 7 човека съм записала от прочетах трудовите на Желяз Кондев. Желяз Кондев е издателя, твореца, който сме го срещали тук, който написа книга за Добриченцово, който написа 2 тома история на Драгоданово, който е издател общественик. Желяз Кондев е от Драгоданово. И още 5 жени авторки са от това село. 5 жени. С поетични книги и с подбирки. Така че той е от тази гвардия 6 или 7 или човек с новата книга. Това е Драгодан. Известен с гордостта си и с борбата си. За много така силен дух притежават Драгоданци. Така, продължавам. Това откровение беше да ви кажа откъде е наследил, освен семейството, което му е дал принос, откъде носи този дух, Драгодански. Така. Книгата се чете много лесно, който е прочел вече, ще кажа, че толкова се облича, когато чете, че за часови може да се каже, без да лягаме, без да дъщуваме, можем да я прочетем. Много е разбираем език, написана, много достъпна за възприемане, има своето обаяние, сила на въздействие, изпълва на душата с едни, как да кажа, приятни настроения, защото просто като е четем си казваме, ами да, ето на, един пример, един човек, който ни трасира пътищата, да си вярваме и да се чувстваме по-оптимистични за бъдещето и да си казваме, щом той можал на тази възраст да направи книгата и да се яви с тая книга пред вас, значи и ние трябва да можем. Така се казвам. Аз така се казах, че от него
случай такова настроение и такъв дух ме облада по време на четене. Героят на книгата е самият автор. Той с цялата си същност се разкрива в Хазанство. Представен е в развитие, хронологическо през годините, още от детството си до столетното му дълголетие. От сладкодумния му разказ за всичко ярко преживяно се усеща неговата философия за живота. Неговия стремеж да бъде интелигентен, възвисен, да бъде полезен, да оставя нещо с себе си. От книгата му научих за много сложния му и живен живот. Ами да, от книгата се вижда, че не всичко е било гладко, не всичко е било спокойно. Той е изживял много и притеснителни моменти, дори репресии, за които не настръхва главата, като се помисли, като се представя на какво е бил изложен, като е бил войник в мината, изпратен в Бухово, където има уран и този уран съсипват всички системи на организма и вагонетката, която го смазва и която му прекъсва пръстите и всичко там преживено буди едно съчувствие, но той не се предава. Казва, само се признава, че трудностите ме кариха, трудностите ме направиха твореца човек. Това е по-важното, че той в тази книга никой не съди за преживяно. Даже и на враговете си века съм подарил книга, защото е достоен човек и може да прощава. Следващите дни ще имаме тема за прошката и да знаете, когато човек прости на враговете си, е най-силен и пречистен. Така, по-нататък. Авторът ни разказва в книгата за професионалната си отдаденост, как е преминавал с прескоци от една професия към друга. И все със същия стремеж за висока резултатност на делото си. Какви технически умения има, какво притежава като човек да твори, ще видите в книгата какви изобретения има. Той още на 20 години, преди да стъпи в казармата, е направил скица на едно много важно и неоткрито до тогава изобретение. Скиците ги направил, получава вече призива да отива в казармата, казва на майка си да ги съхрани, тя ги слага в съндъка, където се пази най-съкровените вещи. Обаче децата на братята му са по-големи, са открили чертежите и са ги унищожили. Дали така? Така. След години, но той, за да стигне до това изобретение, тези чертежи, е работил с специалист, инженер в тази насока. Той го одобрявал и казал, браво, тук се показваш много умения и това твое дело ще бъде преценено на голяма висота, ще бъде представено. Обаче след като научава, след много години му казва същия човек, че изобретението вече е изобретение и се ползва с голяма слава, само че от японска фирма. Така че изобретението е това, което той го направил, е достигнало до някой, който предал енергията, плода, целият труд на хора, изнесли славата в Япония. Така, има ли проект за частна фабрика? Той вече развива след години собствен бизнес и точно по взората на демокрацията прави проект да направи частна фабрика
такива 4-цветни килими и тази фабрика да бъде в Пловдив. На място, където го имат по наследствена нива, наследствен имот, точно за нашата къща, само една улица не дели. Едно срещу друго ще да бъде фабриката до нашия дом. Наистина, трифазен ток прекара, чрезли сме, направи един голям такъв басейн, където трябва да се спират преждите и готовата продукция. И всичко беше готово, обаче точно тогава икономиката по съвсем друг начин започна да се развива. За такъв древният бизнес